Здравейте! Искам с този запис да покажем мощта на лазера във връзка с любопитните въпроси, задавани от клиентите. Дали пали кибритени клечки. Ето, наредил съм клечките. Значи лазера първо трябва да бъде развита тази малка приставка, която е в началото, и след това втората се развива до постигане на лъча да стане изключително тънък, за да може да фокусира, и показваме възпламеняването на клечката. Това е с единия. Явно не е добре фокусиран, защото има моменти, в които палят изключително бързо. Ето го, този съм го фокусирал, приготвен утре. Въпрос за 2-3 секунди да запали клечката. Ето последната. Тя е, че ще ми запалят масата. Ето е последния. Това не е последната, предпоследната клечка. И тази е последната. Тук правим така штрак и виждате за около 2 секунди задържане на лъча. Между впрочем, погледнете, масичката е дървена. При задържане на лъча върху дървото веднага започва да кади масата. Излъчва дим. Това е тук някакъв вид фибран. Топи го яростно. Гумав балон или някакво друго надуваемо средство, което се използва в тъмните части на денонощието. Бих могъл да покажа как ги пука, но нямам такива устройства. Това е разликата между лазер HY303 и има едни ментета, които са пуснати без никакво наименование тук, или пише GD Laser 303. Оня, ако запали така клечката, са здраве да го ползвате. Но там са друга чистота на вълната и не палят клечки онези. Докато този, ето, тук имам един кибрид от една наша българска партия, ги раздаваха безплатно преди, може би, година-две. Но тъй, който ни пуши, слагаме нови клечки. Ето тук 1, 2, 3. Махам старите. Греши вече на барут, сяра от дома. Вземам лазера. Броиме 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Трябва да се дръпне малко назад. Загасаме тия дата. Тате, какво правиш? Димна завеса, тате. Показваме на батковците и какичките и как да се играят с лазера. Искаме мен да му учиш. Ще те научим, тате, как няма те науча. Батковци и каковци идват ли? Ще дойдат. Чакай, че заболяха мълчите. Сега ли ще дойдат? Тата няма бързат по нея. Тате, Ще запаля другата. сега ли ще дойдат те? Не, тате, те сега ще седят зад компютрите и ще гледат как баща ти си играе на колбой. А те ще дойдат ли? Да. Да, ще Да, и дойдат. последната, тя нямаше бързат по нея и тя се запаля.